И що причина, бре? А? Чуваш ли, бре? Чекай, брате, пусти. Ей, какъв дявол си ти? Какъв дявол си ти? Не, ще да почувствам. Чакай малко, бре. Господи, това всичко за тебе, каквото падне за мене. Ей, дявола си е дявол. А? Айде, не е ли така сега, айде. Вярваш си пък и си дявол. Ей, колко си ги дърти. Колко си плати тази телефон? Кое, бре? Кай телефон? Кое? Колко си плати? Да. Тази ми, бе. 200 евро. Като президент си ти, бе. Къде ходиш, бе?